Здравейте от този мрак. И тук съм се инсталирала. Чакам изгрева на луната, за да тествам новата придобивка, а именно този супер дълъг обектив. Застанала съм тук от около 40 минути. Ни луна, ни Марс. Ето. Така възнамерявам да... Вижда ли си нещо? Мрак се вижда. Може би е така да стоя. Ами така да стоя, ама да не вземе да изгрее зад гърба ми и да не видя. Ох, както и да е. Да, ради ни вълнения. Сега чакаме луната. И цялата ми идея беше следната. Ей, тук има един вълк. Вижда ли си вълка? Ей, това е вълка. Така, с главата нагоре. И исках да го снимам отдалече и там да отида към селото и гората, да се копна с апарата и така да снимам луната над главата на вълка. Стискайте ми палци това да се случи, защото шансовете да намеря перфектния спот, в който хем да се вижда вълка, хем и луната да кацне на муцунката му, са не знам колко големи. Надявам се да има такъв спот все пак. Надеждата умира последна. Аз хубаво се обляках, но можеше и още малко да се облекам. Иначе какво друго? Днеска имахме доста работа на работа. Оказа се, че и аз и всичките ми колеги така солидничко сме си поработили, което пак, разбира се, не ме позволи да изляза за разходката. Но за сметка на това успях пък да си свърша работата на време и да изляза. Ходих си на йогата, ходих на динамичната практика, нищо ми пукат тук едни кокали. Тошко днеска ме разгъва, огъва, четала ми, така ме боли сега направо в... Не знам какво се случва, но се случва. Иначе... Какво друго? Днеска прекарах следна част от деня с Враджа, Враджа Кришна. Беше много приятничко. Ние с него доста добре си лафим. Той се замина за... как се казва? Сливен. За Сливен се замина, където има йога студио. И се прибира там и ми подари една книга, която дори не запомних името, но каза, че той я бил превел и ми я препоръчва. О, колко трудно се да става. И така да имам си нова книга, нова придобивка. Иначе сега завършвам тази книга, която Тошко ми даде и чакам всеки момент да ми даде новата, за която ми говори, че е задължително да я прочета. И така, ако се сложа лака, дали не се виждам повече, така малко да създам контраст. Да, ето. Не мога просто. О, Боже. Ей, къде луната? Снимам. Айде, чао. Целувки.